Факултет техника и технологии Ямбол беше домакин на втория обучителен форум по европейски проект Fashion Diet. Преводът на пълното наименование на проекта на български е програма по устойчива мода за университетите с обучение по текстил в Европа, разработване, внедряване и оценка на допълнителен модул за обучители. Университетите, партньори по проекта, са Педагогически университет Фрайбург, Германия, координатор, Университетът на Ройтлинген, Германия, Технически университет Яш, Румъния и Тракийски университет Стара Загора чрез факултет техника и технологии. Основната цел на проекта е повишаване на компетенциите за устойчива мода на обучители, университетски преподаватели, учители, също така на студенти и на представители на модния и текстилния бизнес, като за целта се разработват няколко интелектуални продукти, модул за допълнително обучение по устойчива мода, информационен портал, портал за електронно обучение и учебни материали. Трите дни на форума предложиха изключително интересна, запомняща се програма с много полезни презентации, представени от членове на консорциума по проект Fashion Diet от Фрайбург, Ройтлинген, Яш и Ямбол, а също така и на модни дизайнери от Феникс, Аризона и отново от град Яш, Румъния. Нашите презентации от факултет техника и технологии бяха на тема устойчив моден дизайн и устойчиво конструиране и моделиране на облекло, като мои съавтори в презентациите са доктор Жулета Илиева и доктор Петя Динева. Проведе се уоркшоп на тема работа с базите данни по моден дизайн и по текстил. Също така на такъв обучителен форум няма как да няма и много плодотворни и полезни дискусии. В дискусиите се включиха и нашите докторанти от научна специалност художествено оформяне и моделиране на текстилни и шивашки изделия, облекла и обувки. Докторантите ни показаха свои дизайнерски проекти, част от които реализирани. Участниците в обучителния форум бяха поздравени от доцент Добри Ярков, ректор на Тракийски университет, който подчерта важността на изследванията в областта на устойчивата мода в контекста на идеята за превръщане на Тракийския университет в първия зелен университет в България. Също така участниците получиха поздрав и от госпожа Цветелина Пенкова, най-младият български евродепутат, която от своя страна наблегна на важността на устойчивото развитие, особено в времената, в които живеем. Форумът беше закрит с благодарност и към участници и организатори от доцент Ваня Стойкова, декан на факултет техника и технологии.